изпъва в мен сърцето ми, да прелива вътре в мене любовта ти. Нека слезне светия ти дух, да изпъва в мен сърцето ми, да прелива вътре в мене любовта ти. Отварям аз сърцето си, да гори за теб, Исусе, да гори завинаги. Отварям аз сърцето си, да гори за теб, Исусе, да гори завинаги. Искам да съм верна аз до край. Помогни ми, моля те, Исус, да прелива вътре в мене любовта ти. Искам да съм верна аз до край. Помогни ми, моля те, Исус, да прелива вътре в мене любовта ти. Отварям аз сърцето си, да гори за теб, Исусе, да гори завинаги. Отварям аз сърцето си, да гори за теб, Исусе, да гори завинаги. Отварям аз сърцето си, да гори за теб, Исусе, да гори завинаги. Нека чуят всички хора днес любовта на Господ те зове. Не отхвърляй, но приеми я, обича те. Нека чуят всички хора днес любовта на Господ те зове. Не отхвърляй, но приеми я, обича те. Отварям аз сърцето си, да гори за теб, Исусе, да гори завинаги. Отварям аз сърцето си, да гори за теб, Исусе, да гори завинаги. Отварям аз сърцето си, да гори за теб, Исусе, да гори завинаги. Отварям, Исус, сърцето си за теб, да гори само за теб. Нека Светия Дух слезе върху мен. Когато изход нямаш ти, на колене пред Бог падни. Ти сега се помоли, от Бога искай сила ти. Живота ти Господ ще спаси. Намерих те в най-трудния момент.
ti, аз съм Исус, дойдох да те спася. Дъще, не бой се ти, вярвай в мене ти, аз съм Исус, дойдох да те спася. На колене сега пред теб, Исусе, благодаря ти от сърце, о Боже. На колене сега пред теб, Исусе, благодаря ти от сърце, о Боже. Какво съм аз без тебе? Вървял съм аз далеч от теб, но сега се промених. Пътя към Исус открих, ти живота ми, Господи, спаси. Намери ме в най-трудния момент, подаде ми ръка и ти ме утеши. Ще пея за Христа, показа ми любовта. Боже, това си ти, чувствам ръката ти. Ще пея за Христа и неговите чудеса. Избави ме от греха, това е Той. И ще извикам Твоето име, Йешуа. Ще пея за милостта ти, Йешуа. Ти, който си на небесата, Йешуа. Да бъде вечно Твоята воля, Йешуа. Ще намеря ли покой за моята душа? Без Твоята кръв, която се проля, която се проля на кръста. Ще намеря ли покой за моята душа? Без Твоята кръв, която се проля, която се проля на кръста. Аз прося милост, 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 милост за мен. Аз прося милост, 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 милост за мен, че душа ми не може
с теб на небе. Живот с теб, живот с теб, живот с теб на небе. Дай за мен от тази кръв, за моята душа. Без твоята кръв, която се проля, която се проля на кръста. Дай за мен от тази кръв, за моята душа. Без твоята кръв, която се проля, която се проля на кръста. Аз прося милост, милост, за мен. Аз прося милост, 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 милост за мен, че душа ми не може да живее без Христа. Че душа ми не може да живее без Христа. Върни ме към живот, върни ме към живот. Живот с теб, живот с теб, живот с теб на небе. Благодаря ти, Господи, благодаря ти, Исус, благодаря ти, Татко. С мен си винаги. Благодаря ти, Боже, благодаря ти, Исус, благодаря ти, Татко. С мен си винаги. Ангели ще дойдат, волята ти ще изявят. Ще ми кажат, Исусе, по кой път да вървя и през огън да мина. Ръката ти ще ме държи и нищо в този свят не може да ме отдели от теб. Благодаря ти, Исусе, благодаря ти, Татко, благодаря ти, Господи, никога не ме остави. Благодари на дай, благодари, Господи.
Благодаря ти, татко, с мен си винаги. От потока ще пия, врани ще ме хранят, докато изпратиш словото си да ме напои. Виждам вечността, как я пишеш сега. Старият човек е свален от мен сега. Благодаря ти, татко, благодаря ти, Господи, благодаря ти, Исус, с мен си. Алелуя, чува се в нощта и ангелите пеят пак хвала. Дойде велик Спасител на света за теб. Кресна смърт понесе той за теб. Пътят славен извървя Исус. Воден от любов за теб умря. Исус умря, за да живееш ти. Хваля теб, ти си моя Бог, в който вярвам аз. Ти си извор, от който пия аз. Ти си смисъла на моята душа. Хваля теб, ти си моя Бог, в който вярвам аз. Ти си извор, от който пия аз. Ти си смисъла на моята душа. Кресна смърт понесе той за теб. Пътят славен извървя Исус. Воден от любов за теб умря. Исус умря, за да живееш ти. Хваля теб, ти си моя Бог, в който вярвам аз. Ти си извор, от който пия аз. Ти си смисъла на моята душа. Хваля теб, ти си моя Бог, в който вярвам аз. Ти си извор, от който пия аз. Ти си смисъла на моята душа. Благодарим на Бога за този прекрасен ден, за това, че може би минахте през много трудности, борби, изкушения, утеснения, но Бог даде тази радост, която ни събира тук в този ден като повод, за да прославим Неговото име. Име, което осъзнаваме, че вън добро това име за нас няма. И както ни говори свещеното писание, къде да отидем, Господи, само при Тебе има думи за спасение, още повече за вечен живот. И тази заран аз се радвам за това семейство, понеже не се чуват тук някакви по-фолк музики и така нататък с ядене, пиене и пируване, докато ние сме събрани тук да издигнем името на нашия Господ. И затова тази заран Бог ни е събрал, за да можем да представим тези дечица пред Бога.
Както Исус е бил издигнат по това време, когато го издигаха пред царе и свещеници и се молеха за него, така и тази заран ние ще пренесем тези дечица и ще ги представим пред Бога и ще се молим за цялото семейство. Господи, ние Ти благодарим и за този прекрасен ден. За това, което даде наистина като радост в този дом, о Боже. Въпреки негативните коментари, които чухме през времето, което наистина бяха като едно семейство, но Ти сложи ръката си и не допусна това семейство да бъде разрушено. Но ние Ти благодарим, Господи, за това, че Ти ги съедини. И Ти казваш в Твоето Слово, че човек, когато Бог е съчетал, човек да не го разлъчва. И ние Ти благодарим, Господи, за това, което Ти направи за нам, о Боже. Благодарим Ти, Господи, за тези мили създания, които си дал, о Боже. Като радост за това семейство. И аз те моля от тук насетне, о Боже, това семейство да крепне в здраве, в благодат. Твоята ръка нека да бъде върху тях, върху дечицата им, Исусе. И нека наистина, Господи, тези дечица да бъдат свидетели за Тебе, за свидетелство на Тебе и винаги и всякога, чрез тези деца да издигат Твоето име, о Боже. Име, което бе подаряна на Твоята невяста, о Боже. И наистина, Господи, Твоето Слово казва, че наистина няма друго име дадено нам на човеците, чрез което да се спасим. Затова ние желаем да се покоряваме на Тебе, вярваме на Тебе и наистина, Господи, издигаме и предаваме това семейство с дечицата им в Твоята ръка. Пази ги, закриляй ги, о Боже. Освети думът, о Боже. И това, което го правят, единствено да бъде за Твоя слава и за тяхна радост, Исусе. Сега, Владико наш, ние ги предаваме в Твоята ръка. Ти ги пази, закриляй, о Боже. За жизнени лица. Кажете да не Тръгнали камерата. Да са живи и здрави децата, Бог да ги благослови на сватбите им. Пак ще дойдем, пак ще дарим, ще направим по-големи подаръци, нека да са живи и здрави. Хайде да са живи и здрави, да им купят най-дите там памперси, които желаем. И на сватбите им обещавам, че пак ще бъдат при тях. Много благодаря да сте живи и здрави. Ние ще се дадем подаръка. Благодарим. Бог да ги благослови. За къде първата? Как е? Как? Давам. Братлето само. Дай сега малката. Малки. Вземи малкия. Дай го на нея. Аз гледам, че После на вас ще ви ги дадем. Айде този подарък да си го носи със здраве нашия Божидар. Както е Божидарчо. Насам гледате на фото? Насам. На фото. Да. Много добре. Много са хубави. Тук да са живи и здрави, наистина. Това е вълшебен дар, нашия Божи дар. Само той Нашите обещани деца. за обещанието. Колко трудности наистина, ама битка такава не беше. Дайте ги на родителите си да се снимат. Мен да му пикае мъжкото вече. Дай го. Чакай. Тук имаш и гарелмирче с термометър, че знам, че е много... Знаеш, че откъде ги носи? Да, те са от Англия, тези памперси. Еми, детката. Да се дръпнем, Ваня. Не бе, стой бе. Не, аз не знам. Айде. Той да не беше майка ми. Айде да застанем. Ей, бебе, какво? Чакай, може малко. Тя гладка. Благодарим много.
Най-скъпия дар. Най-скъпия дар. Да стане майка му и да се здравя. Ела да носиме една снимка. Айде. Добре. Айде, аз да си дам подарък, че ще бързам да чуем майка. Всички на баните. Вака, жалко, майка. Ами а дали точно без керна? Пола мадели. Ето нашия подарък за двамата, да са живи и здрави и Бог да ги благослови, да ги зарадват. Амин. Айде да снимат. Може ли да снимат? Направете си. Айде. Така. Нека да са живи и здрави. Домът им да бъде благословен от нашия Бог Исус Христос от Назарет. Нека Бог да работи в този дом и децата да бъдат или певици, или хвалители на нашия Исус Христос. Слава да бъде на Бога. Аз вярвам, че Бог е тук. Ми като ги обличаме ще излезе. Ето на двете. Айде. Нека да бъдат благословени в името на Исус. Наистина Бог се прослави и наистина да сте прекрасни, да бъдат живи и здрави с цялото семейство. Хайде карма. Мъкоте. Ами ади тонто наред. Хайли тичка. Ми я звали. Аз пак се чален чавесли. Абе, дай давай мира. Аз Катар как е? Катар име. Катар. Айде, да ти. Аз ме. Аз ще ви изпратя и друге чива и Нека Бог да ги благослови, да бъдат едни хвалители в църквата, да бъдат едни последователи на Бога. Аз чак да е делата. И не са тарикати, бе. Амари хвалителка. Айде, да. Дела поръча. Каза. Еми аз да чай. Обърни до караки камера. Добре. Айде, готови съм, че си... Бухайли. Човек е змънче. Айде, дела чай сега не остави. Айде, една снимка. Ме бъде гледате. Да са живи и здрави, с майката, повече да радват, дай ми се двете, братчет. Давай. Дайте аз мама на мене. Така. Оле, халай пари. А ти токате. Ай да са живи и здрави с цялото семейство. Господ да ги благослови. Не ми са. Мучай, халай пари. Насти мана да Айде. Чакай да. Айде, Анжи. Ангали камера. А чубо, мамо, капарвара. Надя, остави. Абре, Донда. Айде, Донда. Матраша. Ади ме кастара. Матраша. Дети го си ме кастара. Айде, Донда, матраша. Тер текстилка е Донса. Ади туда. Айде. Онке да бъде. Лиле ми джеви.
Това е Букхайло. Нищо. Това е за момичето. Това е за момчето. Ajde, donda stara kana. Donda, va. Dela çay sakın. Haydi. Donda stara. Ами, по-късно къде шала. Va. Ами, Антон. Haydi. Ha? Ще помагам. Хайде, няма страшно. Мини към неговата страна. Haydi. Айде. Айде. Haydi bakalım. Нахрани ни пребути, пак огладни. Дай пак да идат. Абригат ли да? Направо ти го подавам. Да. Матрош. Ще се научиш. Голям чопан. Чопани. Чопани. Киноци са животи, здрави. Нека чашка малко. Какво рой са, бе? Тука е спевеци, бе. Каква бе, бе? Алеша. Alet geç ya kana başaltı. Маша, Маша. Matraşa. Ами, далаш. Айде, бебета. Я. Айде, бе. То. Не, май буд кайне. Гледа мерва, бебета. Хайли. Ади, пасторе, тебе чакаме. Ето, подаръчето на близначията. Но аз искам сега и двете да ги вземем. Как ще направя сега? Е така, ще ги нагласим. Виж колко е радостно сега да се моля за тези близначета, защото наистина много ги изискахме от Господа. Майката и бащата толкова години чакаха за близначията наистина, но ни църквата, ние пребъдвахме и наистина аз вярвах, че моята сестра беше тази Ана, която ни излизаше от молитвения дом и тя винаги пребъдваше в Господа, но всяко нещо Бог, което го прави, Той го прави за радост, за веселие, за всички нас. И наистина аз ги издигам в името на Исус. Боже, я благославям, как беше Мария? Мира и Божидар. Бождара и мира ги благославям в името на Исус. Боже, издигам ги в славното Ти, да пораснат, да бъдат в Твоето славно име, да бъдат благовестители, да бъдат хвалители, Господи. Защото наистина, Боже, това, което Ти можеш да го направиш, ние само може да се радваме в Твоето присъствие. Издигам това прекрасно семейство да бъдат ревностни за Господа, защото това е божествен дар. Това е Бог, който им дари близнаци и те да бъдат радостни, весели за тях, да ги радват и да пораснат и да се гордеят с това, което Бог им дал. Благославен в името на Исус с тези хубави прекрасни деца. Алелуя! Алелуя! Бог да ги благослови. Айде! Бог да ви благослови. Халелуя! Добре, добре. Не, няма да стане. Така, браво! Айде! Това е чудесен Господ, наистина. Наистина се радвам, че Бог наистина чу молитвите на църквата. Много стига изисквани, много да си благодарни. Най-големия дар. Значи, дивко ти е момче. Нали камера си къде? Ами ме направо подавам.
Hiç ne питам кого иска. Хайде. Айде да са живи и здрави майката, Бабушка, бащата, децата. Айде, бабу. Айде. Хайде, хайде. Се искали сега? На скаста мангина. Хайде, ба. Хайде. Айде Бог да ви благослови. Томенда. Hadi Cveti gel. Hadi baba. Ay. Ne, yürüyorlar da. Sen Ali karakalı. Ah, kaman gel sen. Ya de la. Haydi. Capaz. Haydi hoşçakalın. Şimdi bırakacak. Hadi hoşça. Haydi. Hadi Cveti. Haydi hoşçakalın. Искат хората да се снимат. За снимки няма проблем. Обаче очава по-кратко майчата. По-май и тя стара гонкача, бе. Марле. Haç mı barım da kari. Добре. Чавай чай на белата. Hadi canım. Hadi babi gel. Haydi. Canım o çekerim. Hadi. Haydi. Hadi gel. Haydi. Hadi çap. Hadi. Анталес и старалес тогава. Haydi kanka takılardan покажи. Hatka. А тя може тя стара такива май. Айде, Бог да ги благослови двамата. Haydi onu da sarsak. Hatka. Meu машкар манга. Добре, хайде. Айде, Бог да ви благослови цялото семейство. Да са живи и здрави. Бог да ви ги даде. Пишорка, ще кажам, бабо. Пишорка су. Исикнори. Исикнори, бе, подсикнори, бе. Ай, подсикнори, Расте. Ще расте, Бог ще им да растеш. Haydi. Mama, mama tutuyor. Tamam. За цигара, бил? Kaçalarım mı? Николаевича. Добре. Тъй, че и чави са локални. Astarız mı? То астар бе. Ha? Ama astarı mı? Ama atraşa. Star var. Star var. Hatka. To. Haydi. Pişko. Тумари да Най, бухало да хари както навги ще така. Abi şu çakat. Още малко си. Абе, авригал кандам ли е када? Капарвара си диен, бай. И чай бай по-по. На къде да ще снимем да му се оди? Ама, ме стара вала не се ви. Ама, бабу. О. Човече му. Abi meraklısı ki ya. Tamam, bir çay atalım. Haydi. Kaç kalın gibi mutlu. Haydi. Ay kaç. Ay kaç.
Да, слуша на снимката за родиония маймун, ама ще го бия. Абе, първо павардон ли? Първо ги нахрани. После ще искам и с дрехите им да е по една снимка с него и И ще ни бъде да фан. Ти можеш. двамата. И тя и той. Леле, на šta šta radiš teče? Абе, Ajde, kje sam me, ha? Čak. хайде, Ваня. Да сте живи и здрави на мама и тати и благословени. Амин. Ajde. Айде, оце прибил. Айде с мама. Ела, мамо. На Жужа ще дадеш момчето. Добре. Окей. Тези ще им слушай главичка. Добре. Най-гостите с работи. Добре. Дай сега едното, искам и друго. С работи. Добре. Добре. Ето, айде, може. Момчето, да, спак Айде, момичето, да. кой ще се снима първо сега? Ajde. Ми чакай, аз Ами, искам. знай, мамо, ама, При после... средата искам. Айде, ела ги фани. Не, после не, вие не двамата искам, само с бебитата. Чуп? Теле, добре, А, хайде. да, мой да са дръпна. Хайде да ме гледате. Не разбирам, гледам мене. Да, ти. Айка ти. Така. Слабши девита е. Сега ти стоиш там. Мамо, най-ги остави багажите. С ела сега при жена си. Вземи момичето. Момичето ли ми чакаш? Да. Трябва да вземеш мъжкото. Така. Как ще го разделиш, ма? Маме, се дръпнеш ли? Да. Обърни се, мамо. Другите къде? Стой, ви снимка ще правим. Йо, чакай. Така. И то. Кой ще кажеш, тарикат ли си изляза? Да. Той може само лекичко да ми я взимаш. Да. Дай малко да я държи, бейони. Аз ще молах, че Той го изправи. Дай. Дай малко. Айде, ма, бабо, манинко. Айде, без бебе. Бани, манинко, до бебинци му, бабо. Вземи бебето Гърни да го така, Леко, колко мамо, леко, хубава не го кукла, стискай. бабо. Много хубава Цънкай кукла. го, мамо, буската. Браво, айде. Дай Боже, братче, да имаш. Дай Боже! Айде, Лили, айде. Мукът бе. Аз ме ги се и чали, чала се. И чала, бабичко. Шукар би бия старо. Века стара. Сък заради. Страшно. Баба, там може да ищеш да... Айде, още малко насам. Това ни чала за малко. Ajde. Айде, Чук се ката. Ajde. Баба, може така гледат. Делай чай. Ajde. Катерина? A start. Матриша ми каза. Maškar. за бебе, коти па ще бебета, за. Aj, Kati. Majke, aj, Kati. Aj, Kati. Ajde, ti. Айде, помагай. Ajde. Лела бе, Вани. Ajde. Лела. Čakaj. Лела. Михайло. Ajde. Айде. Ajde. Айде. Апшала. Stara smo se ta stara sakam. Чада манга ви, чави да манга. Donda. Аби, айде. Donda. Ой, чада манга ви, чави да манга. О, делоро побарек, педилин коменги.
къде? Бог да ги благослови Аре. още повече, Ти Господе! кангле? Баба, да. Защото по-ми удобен. Коровел да. Uite, iди se coli, bebe. Аля, не, мамо, нека да ни чуе. Çok yazdım, çakır. Vika pasă, Hai de la mine. De la școală, dintr-o școală. Trașoasă. Ака, Барбара, блин. Те снимки страеса, бе, мамо, само ровеска. Bu trove numai. Бухай. Haide, dă-l boldochi. Să mare, ne, viu care. Hoş. Ti. Eu çay. Haide, Türk şahidi de ne kadar çay. Hadi dağını temizle. Temizle de hadi fofu. خلاص تخبي خلاص كزارة خلاص كزارة ستارت بس خلاص كيفيني Ali, ماش خلاص كيفيني كتات تريلي تاتشلي Hadi ya hadi vereceğim ben gibi boldoki. Cam kamera hadi kaçır. Hadi. Hadi bakayım. Hadi Suzi. Marini. Hadi hadi. Hadi başa gel dedi bana. Hadi başa gidelim. Para canım. После как я расам ми пака. بس خلاص كيفيني то ще се приемам и Nişangari kamera. Akide. Oni najlače pa te mi bi vidila. Buka pe. Канадела, тука е пака. İya da boş. Да харика даптут ба мамо. Hadi şimdi onu sana verir. Hadi kokanaste. Как era хомана дешишеде, калкана се на Hadi. дешишеде. Haber konka. Ари Hadi. контри. Hadi bibi. Ниш. И мирата са Еми, сотке. Hadi düşme. Але биби чая. Нищо. Днеска ти дяка. Hadi. То ще са. Hale. Еми. Vava kapa. Еми, шунака на туна ще пениса майканто сигара са. Haber Уджини. olsun. Нищо. Нищо. Hadi. Hadi Tika. En az timpe. Dikkat ol kadar. Hadi. Hadi hadi. Haydi. Ние ми соткера. Нищо на Hadi tamam. Hadi sen bir dinle. Hadi bu tarafa. Bu kale. Са жили ден, нади. Kale kana Twitch ya. Ачу, дете чи. Hadi. Каласлен ти пяка си видело ли го? Minge poi costumi sa steve stetiani Calzini, che bello paleste te baron lenge. Нали тръпи? Абе и Бошко само начава канто ли хазни. Kaç yani? Doğru. Второ зато заек. Делесман. Butrundon. Haydi. Буд бароджоно. Hadi. Aquela. Ли буд бароджоно. Hadi nasıl timpe? Sa steve steme lenge. Hadi. Hadi gel. Ne baron lenge. Bu trove na. Kale slamitko. Ами,
Aç, gelme üstüme sikora sana. Ала родила те хълна. Hadi kakesti, hadi. Hadi, nas sнимка в последно. Чучак е на най-ваките капиен хумана. Деля, няма значение, си Ти не е Евангелие. Hadi готово. Ме Кирил, че е секс снимка. Шерме, че е секс снимка. Hadi, tahar kuruyor abi. Дик хаптука. Аваш. Doit. Чила са. Manule. Манелка. Олела, да. Da, faci, tu la. Ама страхова да ни газа. Няма. Чакай, мам. De la que vașa. Имена. Няма. Оставай това. Haide. Главичка Mama ти. strašno. Haide, hadi. Hadi. Ah, По-бързо, че ме Ти май сали оканто ти чия са. ova. O canto do gênio canto. Оканто. Hadi. Стефи, махна, виж, то ни точи тук. Hadi. Самим, айде. Айде готово. Hadi, dai Обърни се фен. kamerata. Принцеса Кемираке, да са живи и здрави. Аке Бождарчовски, да ни е жив и здрав, Бог да ги благослови това прекрасно семейство. Amin. Ha, gel na tatlı. Yok, kudu star koy. Hadi. Aynen öyle. Акара, дека си книги пипи дисе, а пък уасолеске 10 кададро. Але асолес, бош. О, бошко 10 акара. Айде, кикия. Мере беби да си му. Haydi. Ту така, айде бом да. Ту ке кара да. Haydi. Нали хапти ме си заре. И на целувка така чава близки. А чува. Açlar kaçın. А те са моите деца. Айде, дар, биби. биби. Айде, Яни Джапаш Yani баба. Haydi. Dik. Dik koyun kaçın. Dik bibi. Hadi start. Ту дай деча, биби. Ай, ми клону хапти. Ми клону пипи Akan боря. atrak. Ha? Ми клону пипи боря. Saçlar var sistemi. Tamam. Bezi baba. Tamam. Разбрах. Haydi. Айде. Девечка и биби. А чекам. Сарт дала ти тя кастарисла. Ами, би Бошко слава ли схари кака ти кикия. Антала катила. Айде, пашлате, че биби чай. Айде, стани с тогава. Уклека ту потерни, аз съм баба. Айде. Опа, Haydi Kati. Бошко. Haydi Darga. O iskos kajkalo. Haydi na snimka. Hatka. Leftar sardım. Аки седло. Олю, Мануиле, ту бао джуношина. Ленго бавстенго. Ме ходе таликатя хана паштона. Мандара са на катина мера хърде тарикатя хана паштона. Çekay kaladası. А? Дали мокри кърпи какали. Те благослови Делен, колко вакътя чила мусленге, какаво би бие валятор от Гърция. От Гърция, как е печоста, би бие валятор. Putare. Кай си чале дик мируват. Това е ли? Соти? Ante, kako pečosta, bi bie vалятор. Ja che devalim 200 euro.
Салъкте се. Бог да ги благослови. Айде, Айше, те кера само по Ислимка. Айше. Али ти чай Айде, Божи. бе, бебе, само да Ти скачи види. само. Чао.